И здравейте хора, тази игра ни е 6-та подред, защото някои хора са доста бавни и казват да ръшваме после да ви ръшва от нас, защото аз всеки път се лъжеш, всеки път се лъжеш. И така, ако той се занимава да прави компилация за как умираме и умираме и умираме и умираме и умираме и отново умираме, ще видите клип как умираме и умираме. Да, е, да. Ако има се направи, просто няма да имаме. Иначе да, играхме 6 игри, а не много успешни. И заради кой? А кой го каза? Кой умря преди в метровите игрок? Той е Хелк, той е Хелк. Не се разбира. Ей, подна ми това. А пак е, той също е хубаво. Тим Бъба, то напуска, то не напуска. Ей. Толкова младше и остави. Не. Бъба, бъбе, защо? Не. Кина му ужасно, няма да ми липса. Да, там е една от любимите карти. Не бе, кюфте! Пак не са опит. Не, не знам, не съм видял. Предполагам, че не тая карта не е опа по принцип. Не е вярно. И тая ли е опа? Не е играла съм. Мисля, че всичките ги направих не е вероятно за соп. Yes, та не е. Защо yes? Много обичам сбройните с PlayStation 5. С какво? Ох, не знам, ти си бавен. Не те разбирам. Говориш ми на старобългарски. О, ха, моля! Аз? Да, ти най-голямата гражданка. Сега. Така. Да го пазиш. Жената сама не може да се пази, иначе няма нужда от мъж. Така. Бум! Пау! Ч! К! К! Пф! Подни бе! Добри бе! Гроб! Край! Удари се! Чакате! За тепе! Това наше скочи. Давай. Назадна, адха, назадна. Аре бай бай, няма който чакам, отим за диаманти. Бай бай! А! Изнасили го! Бай бай! Аз ще ги изнасилвам, ето го, първи. Йей! My first kill! Само че дето това ми е 50 някой си kill. О, тос мангал, тос кангал, тос кангал се измъква за златото. Виждам изи килс. Ти ли бе? За тебе няма изи килс. Що? Не. Оф, кюфте такова. Как падна само? Ти вече си 4 диаманта. Абе, тафтак. Тук има момиче. Абе, ще умра. Жал ми да я изнасили обаче. Умирам. Това не е истина. Аз изнасилих момиче. Педо. Педо. Отбих и гей. Педо. Аз съм... Идем тръгна към нашите! Не. Спаси ни за Бога! Не. Хелп. The master help is here. Женски бой. Остави ми го! Ей. Стиларка. Киларка. Чакай, пършите. Здравей. Хелп. Ама ние сме си рострова. А, добре. Хубаво съм мъчал да бъде за вас. Къде ни е диамантеният генератор? А ти имаш ли диаманти? Аз имам та. Ама не знам къде ни е диамантеният. Тук ни е яйцето, което ще заграда. Здравей, ще. Какво? Какво се хилиш? Яйцето. Какво пише? Аз убих човек, това не взех даже, че трябва да го убия. Това ни е яйцето, не. Къде ни е диамантеният генератор за бо... ето го, този го чупи. Брат, не го чупи, бе, не мога го вземеш, ти проси си или да. Добре. Момчето не е много просто. Генератор не е много бавен да кажеш.
Аз отивам за още диаманти. От мидъла обаче, защото тук... А, една кучка, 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 кучка. Не бягай, бе. Пес. Тук е да. А? Чакай, тук не, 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 разкарай го. Той искаше да ни щупи яйцето, ей, кюфте. Ей, кюфтар. А, ще хориш ли да заградиш преди си яйцето? Не. Иде червен. Къде си без мълчага? Ела да ти пръдна на веждата. Уууу, зад него! Еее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 ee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 
Дай му вика да се... Мога да скачам! Сега ще има да се гони... Искам на техния остров, айде не. Чакай бе! Аре, аре! Нямам пикирка! Аре, аре! Ама... Аре, бе, дай не му вижда! Аре, бе! Аре, бе! Идваш ли? Идвам. Аз не знам къде има яйцето. Аре, никой няма от техните. Аз знам къде има, но проблем е, че... А, това са сирите, бе! Те нямат яйце, чушко, пек такъв! Как бе? Сляпа ли си? А, значи трепи. Ехе, то съм уби. Е, то съм уби. Тупак, пак, давай да ги изнасяме. Палки, яко. Бой. Да, ти, защото си много облечена, гола ще ми ходиш. Е, злато, ай. Уби, ти, уби, ти, уби. Аз не съм нудист. Само 10, не мога купиш нищо с тях, освен 2, 3, 4, 5 неща. Йорек, аз би да стори, браво бе, жено бе, браво бе, жено бе. Даваш... Даваш уникални идеи. Аз ти казах да защитиме нашето яйце първо ти. Не. Аз съм тъпя. Чакай бе, къде тръгна бе? Гей, па ми изостава на една хална. Бати жената, ще ме изостави да и така насред нищото. Добре, добре. Сините нямат яйце, тях никой няма да ги търси. Така че аз викам да се разпием тук. Еми, аз това правя в момента, ама ти после аз съм бил тъпя. Може ли фейскай? Брат, нямам фейскай, бе. Ама, ако напиши му го, това да не е медиум. Чакай. Така. Стой тук и събирай диамантите. Разбира се, господине, както кажете. Да, ще събирам златото. Добър, така шо ми е познат. Аз също къде влязохме между другото. Но ще видя ли това, да ми познати към някакъв друг. Green Hackers. Ние ли сме Green? Не. Не играме срещу хакери. Не, ние сме загубени, жено. А те са пет. Е, как бе? Ние сме трима, защото един е апкъл. Бе. А, сино говно. Умре. Умря. Направих 100 кила тая игра. Не, Раро, аз вече имам сигурно над 60 кила. Което е яко. Защото само протовете имат над 60 кила. Тъдъм. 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 Аз имам те от мидълва. Колко събра, бе? Колко диаманта събра? Ага. Колко диаманта? Не, похарчи ги за лък, така че. Само за лък. Само за лък, да. Е, ти си много бедна. Аз имам 29. Стой за селфи, брат, ти... Ти си мъртъв, бе. Сел... Сел... Права си селфи с мъртвец. Е, брат, ти акото селфи с мъртвец. А. Ало. Пис. А, мляко прясно. Ами нещо сладко. Не знам. Предполагам. Ама, айде че снимам, видиш, ама изчакаш да. Ай. Добре, добре, да, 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 айде. Заради тебе трябваше да заглуша. Хора, не изрязах това, защото реално аз убих човек и то силен човек убих. Но защото Дани реши да си поръчва кисело мляко, друго какво си поръчва. Трябва мляко. Да, трябваше да заглуша клипа.
Не, да го беше оставя. Ох, напиши ли? А, може ли да го оставя? Не остави го. Ако не случва мама. Е, чува се. Мама пауър. Чакай. Аз професионализъм. Ние на кой остров се бяхме заселили, бе? Синьото. Жълто. Трябва чай да намерим синьото. Аз с 55 диаманта се връщам. Ева съм богаташ, а? Ай, един идва към теб, един идва към теб! Ага, върлих с диамантите от стрес. Бягай! Абе, какво ще бягам, бе? Ма ти си без дрехи, бе, жено! Какво ще бягам, бе? Браво, бе, ти го разчепи. Какво ще бягам, бе? Еба ти връзмарката. Какво ще бягам, бе? И баси връзмарката. А после жените не сте могли да се справят без мъже. Ааа, видя ли? Не, ти видя ли? Защото? А, трябва ми помогнеш. А ти? Вие жените нещо без нас. Ние ако не бяхме, нямаше да може да се справите в този живот. Мрън, мрън. Ааа! То си прави гавра с мен. Брат ти гавра с мен, няма да си прави, защото сега ще си направя гавра с Астеп. Така. Не, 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 диамантите ми! Дай ми ги! Дай ми ги! Няма лък! Оф, ева ти, клошара, открада ми половината. Глупости! Имах! 25! Чакай сега, 5-5. Някъде ми се губят 15, 10 диаманта ми се губят. А, не знам. Не от мен. Или поне не мога, или не мога да смятам, не знам. Не мога смяташ. Не. Добре, защо не и аз трябва да се виновна, ти трябва да можеш да смяташ. Защото не помня колко имах. Да, че ти не помниш. Ох, много хора да чутим тук се появиха. Само да ти кажа, ние ще спечелиме! Остана само един си на те, няма ти яйце! Yes! Yes! Това ще бъде първата победа в историята ни! Хора! Вие доживяхте до този момент! След 6 клипа... Ей, това трябва да качваш! Колко ще да ти струва? В смисъл... 6 клипа е провалени от теб. Ебавам се, слънце! Да. Времето, в когато тя мълчи. Мълчанието убива. Говори, бе. Чакай да се хвърля в лавата, бе. Добре, са, пичове, се върнаме, когато намериме този байхуй, защото реално скоро май няма да го намериме. Тъй, че връщаме се след мъничко. Добре, хора, спечелихме това, защото някой от нас ще го уби. Аз не го намерих, така че... Това ще бъде всичко в това видео. Чакай. Ама да видим какво ще ми се падне. Давай. Не тук. Оф, типа. А, what? Аз ти казах, че това не е всеки път. Е, това не се ли дава като спечелиш? Дава се, ма се пада не всеки път. Бла-бла-бла, изплюй си аутрото, което никой няма да разбере, защото си почвам да говориш толкова бързо, че хората даже не разбират какво казваш, само лайфа, защото си мисля, че казваш нещо хубаво в края на клипа. Не да се получи. Знам, аз не мога толкова бързо като теб. Да, аз не го казвам бързо. Не, че, само, как да не знам какво. И хора, това ще бъде всичко за това видео, надявам се да ви хареса, ако така хареса, оставете един коментар и събудете за моят канал, за да мислите всекъде. Мори, чак с мен и сте си мисля, че People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.